Здравейте, казвам се Николай Колев. Овощар съм от региона на град Русе. Имам 200 декара ябълки и 100 декара круши, които отглеждам биологично. Също така съм и председател на местния съюз на дунавските овощари, който имаме повече от 400 членове, само занимаващи се с отглеждането на плодове в регион Русе-Силистра. За съжаление, към този момент много малка част от овощарите в сдружението се занимават с биологично земеделие. Аз съм един от пионерите в тази насока. Така упорито не се отказвам от това. Много колеги се пробваха, не успя да им се получи и се отказаха. Аз все още продължавам и надявам се и така да продължи, защото такава ми е философията. Мотивираме това, че в овощната градина работим аз и цялото ми семейство първо и не искаме по никакъв начин да се натраваме с препарати за растителна защита, които колкото и да се водят безопасни и да са разрешени, те вредят на човешкото здраве. Също така като втора стъпка искаме да доставяме един продукт, който е абсолютно чист и потребителите, които консумират този продукт, също да знаят, че консумират едни чисти плодове, без никакви остатъчни вещества. Около между 6 и 7 постоянно наети, които през целия сезон обработваме овощната градина, като по времето на прибирането на реколтата и резидбите наемаме допълнително хора, с които да извършим тези по-трудоемки операции. Овощната градина в момента на засаждането, когато сме я правили, не сме си мислили изобщо, че ще се занимаваме с биологично земеделие. Овощарството е една дългосрочна инвестиция, която засаждаме и следващите 20 години отглеждаме дърветата, с които сме засадили, защото те трябва да израснат, да влезат в период на плододаване, така че не може да сменяме често сортовете. Тогава сме се спряли на стандартни сортове ябълка, които са златна превъзходна, флорина, те са добре познати на българския пазар, Грени Смит, зелената ябълка. Крушите са малко повече сортове, те са също познати, Абат Фетел, Конференция, Пакъмс Триумф. Това са сортове, които са изпитани във времето, интродуцирани в страната и се държат добре в нашите условия. Някои от тях са подходящи за биологично земеделие, други не са, с които имаме малко повече трудности, но с малко повече усилия се оправяме. Конкретно при ябълките и крушите има една много коварна болест, която се нарича стропясване и е изключително трудна борбата с тази болест. Сортовете, подходящи за биологично земеделие, трябва да са резистентни на тази болест, т.е. да не се заразяват от тази болест, защото тя е гъбна болест и в пролетта, когато има изключително чести валежи, условието за развитието ѝ са изключително благоприятни и много трудно се справяме с нея. Ако сортът е устойчив на тази болест, той успява да не се зарази от нея и така продукта излиза чист с добър търговски вид. Всички други проблеми, които има един овощар, може да се справим, но тази болест е номер едно икономически враг на овощаря. Препаратите за растителна защита при биологичното земеделие са специални. Те са сертифицирани и са на база
извлеци от растения, на база вируси, на база микроорганизми, за да може това нещо да не остава в растението и да не се консумира след това от крайния потребител. Пример давам за плодовия червей. Използваме вирус, който заразява самата пеперуда и самото червече при излюпването. То спира да се храни и така умира, без да навреди по никакъв начин плода и без ние да хвърляме отрова, която да го убие директно и по този начин да остане част от отровата в плода, която след това да се консумира и от човек. Препаратите са малко, броят се на пръсти за различните видове неприятели и болести. Все още не са достатъчно добре развити, има малък избор, но успяваме да ги намерим, успяваме да си ги набавим. По-големия проблем е, че няма подготвени специалисти, агрономи, които да ни съветват нас като производители, като биологични производители, как точно да се справяме с дадена болест или даден неприятел. Всичките знания, които ние сме натрупали в опита, сме ги намерили в интернет или сме чели доста за тях, въпреки че ние не сме агрономи. Се справяме сами. Много колеги се отказаха от биологичното земеделие точно поради тази причина, защото няма специалисти, които да ги съветват и да ги консултират. През вегетацията обработваме, окосяваме, натрушаваме клоните, които остават в овощната градина и тревата, която се окосява, остава в овощната градина, която с времето тя се разлага и микроорганизмите я превръщат в храна за растенията. Също така, периодично на няколко години вкарваме оборска тор, която също по естествен начин нахранва растенията и така поддържаме плодородието. За съжаление в нашия регион напоителни системи не работят и се надяваме на естествените валежи предимно. При много редки случаи успяваме да поливаме частично градините, понеже не всички имат капково напояване. Но, пак казвам, за момента се надявам изцяло на природните валежи. В последно време все повече срещаме трудност с намирането на работна ръка за резидбите, където ни е необходима специализирана работна ръка, обучена, за да може да се справи с този процес, който така не е лесен, и за прибирането на реколтата. Трябват така за прибирането на реколтата доста хора, заедно съсредоточени в кратък интервал от време, за да може сортовете, които зреят в определени интервали, да се преберат точно в този интервал, да ги съхраним и да може да ги реализираме по най-добрия начин. За съжаление, последно време все по-големи трудности имаме с намирането на работна ръка, тъй като хората, които им се работи и които имат желание да работят, те отиват в чужбина. Поради по-добрата субсидираност там и по-структурирания начин на работа, там успяват колегите овощари да им заплатят по-високи заплати и съответно те предпочитат да работят на запад, отколкото в България. Това е интересен въпрос. Със сигурност трябва да притежава търпение и със сигурност трябва да притежава интерес, постоянно да се развива и да чете, защото биоземеделието е един много сложен процес, понеже ние трябва да следим ритмите на природата, така да се изразя, и да се нагаждаме и да реагираме спрямо това какво ни предоставя природата и спрямо това какво тя ни поднася. Така че със сигурност трябва търпение и упоритост, за да може един овощар да се справи с една градина, да я отгледа по биологичен начин. Много добре трябва да бъде обяснено
какъв е метода на работа на биологичното земеделие, понеже повечето от овощарите, те са свикнали да работят по шаблонен начин с химични препарати за растителна защита, да пръскат шаблонно, примерно на всеки 10 дни или на всеки 2 седмици с определени препарати, което при биологичното земеделие въобще не върши работа. При биологичното трябва да се следят неприятели, трябва да се следят болести, трябва да се следи много обстойно прогнозата за времето и да се реагира спрямо ситуацията, а не шаблонно. Така че това трябва да се обясни много добре на бъдещите биологични производители, както и начина на действие на различните препарати за растителна защита. Собствени магазини нямаме, но имаме собствен цех за преработка и правим студено пресовани сокове. До момента самият сок все още не беше сертифициран биологично. В момента тече процедура по сертифицирането му, т.е. от този сезон ще имаме и биологично произведен студено пресован сок от ябълки и круши. Пресния продукт основно продаваме по училищни схеми, защото, пак казвам, той е биологичен, чист и децата най-много те трябва да ядат чиста продукция. Продаваме го на детски градини и училища. Също така работим и с фабрики, които правят пюрета, които след това пак се използват за детски храни.